Здравейте, аз съм Георги Янев. Да, предишния клип се провали. Ако някой е гледал клипа на Heaven, аз същото ще да казвам. Нали, на него май не му беше хоби да снима клипове в YouTube. Той на мен не ми е хоби. Не, просто го правя за забавление, да ви зарадвам вас и себе си да зарадвам. Че аз, ако някой си направи така нали, канал в YouTube, не означава, че е най-големия геймър. Нали? И да, не означава, че е най-големия геймър. Просто аз го правя за забавление. Вас не знам за какво го правите, но аз го правя за забавление. И Смокинджа го прави за забавление, ако някой го е чувал. Но има два абоната и аз съм. Един абонат от мен, другия не знам кое. Да. Шит. Ами, просто не знам. Тази игра не съм много добър на нея, но не бих решил да снимам. Че днеска се свалих и не знам по-точно какво се прави. Така че... да, знам, че се стрелва като CS, но... ми е трудно. И виждате как се обръщам, просто... Да, имал бих. Да. И аз изтрих Майнкрафт, защото свалих си един мод, нали? И лагна ми Майнкрафта, не можех да влизам, не можех да играя, нищо не можех да направя. И затова се изтрих, но ще я качвам наново. И ще се пробвам пак с мода. Помолих баща ми т.е. майка ми да ми помогне. Някой си ще питат защо не помоли баща си, защото той не го няма. Да. Да, нали, ако някакъв... тъкна се сетих за едно нещо. Значи, ние с Мак ще правим... що го казах? Трябваше да излета. Вече да го чухте. Ние с Мак ще правим едно нещо. Yes! Уху! Да, супер! Добре, ама... слушат ми бомбите. Съжалявам, че в някои клипове, не знаете, псове. Просто ми идва да... кой? Ще махнете ли? Искам да разкажа на нещо. Ще мисля. Не, релок. Да видим колко време. Малко. Ами... мисля днеска да не играя на нея. Ама... ако някой му е интересно. Но мога да играя. Безплатно. Заради аз вече съм устарял. Pilot. Нали, аз не го правя за хоби. Вече го казах това. Просто... аз съм чудо на природата. Не точно чудо на природата. Yes! Най-накрая.
Май ще ви е скучно така да цепа само. Но това е живот. Както го казва Лакс. Това е просто живот. Такъв е живота по-скоро. Да. И да. И баща ми ще се прибира. Нали, ще се прибира и ще ми донесе по-хубав телефон. Нали. Да. И ще снимам по-хубави клипове, но аз си забравих Gmail-а. И което ще стане... Бях се бъгнал. Искам пак да го направя. Става тук. Добре, знаеш колко ми покам. Бях се багясал. Ето тук. Нещо сега не става. Направи е. Някак се го направи. Ето тук така да видим. Да видим. Не се знам. Сега с това. Също търса. Къде? Видях нещо. Ой. Oh my goodness. И мум. Охо. Мисля да приключвам с този епизод. Надявам се да се срещам в другия епизод. И бай-бай. Чао. Казах чао.